Представяме ви един модел испански гранитогрес с размери 80 на 160 см. Плочите са гланцирани и калибровани. Могат да бъдат положени на пода в просторни зали, коридори, дневни, фоайета и обществени сгради. С тези плочи интериора изглежда луксозно и стилно. В нашия случай сме аранжирали този модел на стена, като предложение за баня. По този начин стените изглеждат по-изискано, а фугите са минимални. Представяме ви Линкълн Браун. Класически бял мрамор с жилки от бежево-кафявата гама. Поставен хоризонтално, 3 плочи са достатъчни да покрият височина 2,40. Като акцент в тази композиция сме предложили модерен водоустойчив шкаф и мивка тип купа с овална форма. На фона на кафявите жилки на мрамора много удачно е съчетан смесител в цвят розово-злато. Над шкафа предлагаме изчистено кръгло огледало с водоустойчива ПВЦ основа с диаметър 60 см. Тази и още куп други идеи може да видите в магазините на Хикови или на hikovi.bg.